se zdravu. A je tu ti okno. A je tu ti okno. Da vidiš ti. A se ga tu si je... Svedovo. Как это именно правильное место? На моду излезаться. Я там подачи излезал. Това е пропаст. Не. Малко място. Малко ще има на план. Вече утре си. Не го измерихме на план. Тук е твърдо. Какво е нарядка? А, патава по гадната. Да, добре, няма нищо страшно. Ще го има. Да, само се дръжда повече.